Изворът ще започна. Благодарим на всички вас, които сега сте пред малките екрани и гледате детско телевизионно предаване за фолклор, изпълняван само от деца. Изворче! Това е първото издание на Изворче за месец октомври. Есента е вече тук и започна да рисува с любимите си багри. Ето защо, ако сте сред ценителите на природата, не пропускайте да се разходите навън и да се полюбувате на есенните пейзажи. Но преди да направите това, първо изгледайте днешния брой на Изворче. Започваме с песен. Както вече казахме в началото на предаването, това е първата ни октомврийска среща. Ето защо решихме, че е уместно да ви кажем няколко думи за Международния ден на музиката, който се чества на 1 октомври. За първи път празникът е отбелязан през 1974 година по решение на Международния съвет по музиката към ЮНЕСКО. В България празникът започва да се отбелязва малко по-късно, през 1980 година. Поводът е 700 години от рождението на Йоан Кукузел. Тогава 1 октомври е официално обявен за празник на българските музиканти и певци. Живко, на колко години си? На 17. На каква гайда свириш и от кога? Ами аз свиря на джура гайда от 2 години. Как избра този инструмент? Как се насочи към него? Ами покрай моето село, покрай седянки, когато сме се събирали на сборови, фестивали, конкурси. Хареса ми много и така се запалях. А кое е твоето село? Село Драгоданово. Някой в рода свири ли? Ами, прадядовци са има, които са свирили. А пеят ли? Ами, не. Не. Какво изпълни тук на тази сцена? Ами, изпълних бавна песен с ръченица. Къде се обучаваш?
Ами ходя на частни уроци в Сливен. Как минават репетициите? Как разучавате нещата? Ами репетициите минават много добре. Свирим по школи. И така. Какво се изисква, за да може човек да свири на каба гайда? Кои са основните качества, които ти си усетил, че трябва да притежаваш, за да се справиш? Ами най-вече постоянство трябва да има. За да си постоянен, да можеш да научиш нещо. Хайде, кажи, например, през деня колко пъти свираш или колко продължително свираш? Всеки ден ли свираш? Ами всеки ден свиря. Един мой урок продължава един час, обаче отделно вкъщи само трябва да се упражнявам. Благодаря ти за това интервю. Пожелавам ти успех в класирането тук. До нови срещи и последен въпрос. Ще продължиш ли занапред? Да. Напомняме ви отново, днес ще излъчваме първия октомврийски брой на Язворче. А за рубриката загадка, това е от огромно значение. Във всеки първи брой на новия месец, ние първо ви припомняме въпроса от предходния месец. Веднага след това съобщаваме верния отговор и имената на тримата победители. В края на рубриката задаваме новия въпрос за новия месец. Цялата тази схема на рубриката загадка ще спазим и днес. Започваме с припомнение на септеврийския въпрос. Кой от петте танца е руски? Танц номер едно. Танц номер две. Танц номер 3. Танц номер 4. Танц номер 5.
Танц номер 5. Кой от показаните 5 танца е руски? Ние разполагаме с верният отговор. Ето защо без да се бавим ще кажем... Руският танц гледахме под номер 2. Сега е време награда да получат авторите на най-интересните и пълни отговори. Ето кои трима ще попълнят музикалната си колекция с дискове от Изворче. DVD за верен отговор на загадката от месец септември 2015 година ще получат Мирослава Терзиева, град Шумен, Павлина Петрова, град Ямбол, Милен Попов, град Горна Оряховица. Сега, тези, които си чуха имената, могат вече да се радват. Ще получат музикалната си награда само до няколко дни. Ние продължаваме по регламента на рубриката Загадка. Следва да чуете октомврийския въпрос. Какво е значението на думата Дилбер? Помислете върху въпроса и когато сте готови с отговора, изпратете писмото си на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Или не се обадите на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и по имейл адреса ни izvorchetoklomba@abv.bg. Крайният срок е до краят на месец октомври. Maria, Cuba, vai.
имаме станцови изпълнения. Те са на нашите нови приятели от Луди Млади, град Шумен. Още не ги познавате, просто защото днес за първи път ще участват в изворче. Имаме удоволствието да ви зарадваме с два от техните танци. С тези изпълнения Луди Млади спечелиха златен медал и златен орфей от участието си в 4-тия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Thank you.
Ние сме танцов състав Фуди Млади от град Шумен, Пресол Сая Доброподне. Заедно сме от вече втора година. За това време имаме доста награди. Имаме излизане извън страната. Къде бяхте? Значи първата година бяхме в Румъния, Тулча, а сега последно бяхме в Турция, близо до Анкара. На каква възраст са всички участници? От колко до колко? Малките участници са 7 клас, големите сме 15-16 години. Какъв репертуар представихте на тази сцена? Ами ние представихме основни танци от Пиринска фолклорна област. И те показват разнообразието на българския фолклор. И за нас беше едно вълнуващо изживяване да участваме в този конкурс, защото чрез тия конкурси ние обогатяваме знанията за българския фолклор. На кого бихте искали да благодарите? На нашия ръководител Борис Иванов и на настоятелството от Сол Сава Доброподне, защото те оказват голяма подкрепа в различните участия. Тази голяма награда ще ви сплоти ли? Как мислите? Ами да, освен това и да не вземем награда, танците ни сплотяват, те обединяват нашите общи интереси и това е, което ни сплотява като колектив. Какво е значението на българския фолклор за нашата нация? За нашата нация в момента, в наши дни, то е много голямо, защото ако една страна загуби своя фолклор, тя губи всичко. Няма страна без фолклор. Затова всички трябва максимално да бъдем обединени, да бъдем едно, защото ни се борим за една обща кауза, в крайна сметка. И това е българския фолклор.
след рубриката ни видеозапознанство. Сега е време да поставим финала на днешната ни среща. Ще се видим само след седмица. Гледайте ни и тогава.